Здравствуйте, дорогие друзья! Здравейте, скъпи приятели! Привет, Болгария! 28 марта состоится танцевальное мероприятие West Conquest. Ждем вас с нетерпением. Чакаме ви с нетърпение. Цунка! Здрасти, знаеш ли какво ще има на 28 марта? Да, West Conquest. Какво е West Conquest? Състезание по брейкденс. А кой ще бъде водещ? Джоката. Кой? Джоката. А нещо за журито, знаеш ли? Някой от журито. Знам Лаури от Пазарджик. Добре.